Ами, привет на всички отново. Както виждате, всички, които имаха панели до момента, са застанали отясно от мен. Така че може да се насладим на един готин панел, който да отговори на доста интересни въпроси. Първият въпрос ще е към Емилиян Енев. Няма да ви ги представям пак. Вероятно всички вече сте били на първите панели. В края съм отделил 5 минути на някакви въпроси, които вие може да искате да питате и ще ви подам микрофона. Та, без да се бавим повече, какви са основните предизвикателства пред биткоин като глобално платежно средство в контекста на регулациите обаче? Да, аз не съм специалист по биткоин, така че мога да кажа малко в по-широк аспект от гледна точка на криптокаренси, ако е окей. Говори. Основните предизвикателства са свързани естествено нали, с това как бизнесът го използва, как това нещо се приема като някаква официална платежна единица. Но това, което ние сме се сблъсквали по-конкретно, когато една компания иска да направи нещо базирано на блокчейн, включително да управлява някакви данни или бизнес процеси, включително с някакви токени, които да се въртят около всичко това. Първото нещо нали, е legal certainty, каква е правната сигурност за нещата, които се случват там. И другото нещо, което аз виждам като така основно предизвикателство, нали, кои са хората, които влизат в тази игра, съответно в каква регулаторна рамка е валидна за тях. Например, немалко проекти избягват да продават крипто на американци или пък други така, юрисдикции, но основното нещо е какви са рисковете за мен, особено ако съм по-утвърден бизнес, от гледна точка на така, отчитането на плащанията, от гледна точка на това какви са данъчните аспекти. Но мисля, че тук другите участници ще бъдат по-компетентни от мен, за да отговорят. Исках да можеш да подадеш микрофона на Марина, да? Да влее някакъв краунвър, върху който да работим. Всъщност, изведнъж, не си ден за избори, между другото, не забравяйте да гласуват, изведнъж всички станаха про-крипто. И това се случи в последните месеци половина, някои анализатори го очакваха. Ти може ли да отговориш на въпрос, който зададох на Емилиан? Ама естествено, че ще са про-крипто. Нали? В крайна сметка това е предизборната кампания на Тръмп, на който една камара народ се критизира. Айде, моля ви се. Така, значи извън на кръга на шеката, по принцип аз съм супер аполитична. Като цяло, да гласувайте. Наистина, това е окей, защото иначе предоставяте избора на някой друг. Аз също съм фен на това да се гласува, но това не значи, че имам някакви силни политически пристрастия. По-скоро гледам кой може да свърши някаква работа. Това ред на мисли, когато си говорим за регулации, всъщност ние не трябва да забравяме, че светът е разделен на 4 огромни групи. Група номер 1 – Европейски съюз и паразитиращите около нея така, държави и юрисдикции. Група номер 2 – същото важи за САЩ. Група номер 3 – държавите около БРИКС, които са върху златен стандарт. И група номер 4 – горе-долу всички останали. И сега всеки един кръг от тези държави си има собствена регулаторна рамка и ние някак си трябва да можем да си сътрудничим и да си кооперираме помежду си, защото не можеш да разделиш света на 4 парчета и нали, да е всяка коза за свой крак. В крайна сметка икономика, търговия и всичко останало е кросбордер. От тази гледна точка, тук съществуват неща, които са от регулаторна гледна точка. Това, което примерно при нас се облага с ДДС, някъде друга да не се облага, респективно обратното, като пример мога да дам примерно Сингапур, където криптовалутите са облагаеми с ДДС за разлика от Европейския съюз. И това нещо определя една миграция на разни бизнеси. Къде на мене аджеба ми е по-изгодно икономически, финансово, данъчно и по всякакъв друг начин аз да си правя моите си неща, така че да имам максимален финансов ефект. И това за мен е първото предизвикателство, защото естествено всяка една от тези 4 зони по света, те ще се опитват да привлекат максимално количество бизнес, максимално количество икономика, максимално количество инвестиции, тъй като това са неща, които създават добавена стойност. Вече като говорим за неща, които създават добавена стойност, всъщност тук започваме да живеем по-добре, когато има скупчване, т.е. когато се оформи нещо като хъб. Това е бизнес екосистема. От нея, понеже нали, всичко останало и лапа по шилката и ходи след нея, вече започват регулирането, законодателството,
данъците, правните режими, които, нали, не са за пренебрегване, и цялото това нещо върви всъщност след бизнеса, защото реално икономиката движи всичкото това нещо. И на финала, кое е предизвикателството? Е предизвикателството, че едни тотално нови отношения на тотално нова екосистема, защото 10 години нищо не са фиатната система, от колко години съществува златото, от колко години съществува, от колко е криптото. Нали? Ако ги гледаме в парадигмата на един човешки живот за между, да кажем, 60-100 години, да, вероятно 2008 насам, това са много години. Обаче, ако ги гледаме в един по-глобален мащаб, нищо не е. Смисъл, блинк. Та във този ред на мисли предизвикателството е какви правила да бъдат създадени, така че хем да не пречат, хем да стимулират, хем това да продължи да се развива, хем, нали, все пак да е по някакъв начин регулирано, да мек нещо много, така да го натъпчаме в старите правила до някаква степен. Още един въпрос, отново към теб. Обаче, добре. Кога според теб, даже може ли да спекулираме, че този западен модел да се използва крипто за политика и пиар и реклама предизборни кампании, ще дойде в България? Виждаме, че още не се е случило. Това вече се ползва, но против тези, които аз много ги обичам в кавички, мисля, че се казваха Меч, седнаха да си финансират политическата кампания с... Не, не Меч. Какви бяха тия около исторически партии, ми правих за кое? Величие. Величие, да, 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 не Меч, Величие, грешка на език. Да, там всъщност скоро получих едно много интересно телефонно обаждане от един от активистите им. Ако ние се финансираме с крипто, нали, какво ще стане? И на мен ми стана много смешно, защото какво ще стане? Ми ще се финансират с крипто. Трябва да си го представите в отчета пред сметната палата, какво ще стане? Това ще стане. Въпрос към теб, Нако. Ще ти дам моя микрофон сега. Да те питам, какво мислиш за криптоанонимността? И заобщо тя приложима ли е в България по някакъв начин и може да споделиш и мнението си за случая с делистването на Monero преди 1-2 месеца? Ами, първото нещо е, че почти не следя какво се случва в крипто. За мен това е разсейване на истинския проблем, който биткоин реши. И анонимността е нещо, което е проблем в парите заради фиат, как в момента искат, заради това, че си бръкнал в носа, да знаят дали могат да изкарат пари от него. И реално анонимността е нещо, което мога да си кажа, биткоин дава доста голяма анонимност, но заради това, че все още сме обвързани изцяло с фиатната инфраструктура, сравнително лесно може да се разбере и да се загуби тази анонимност. Но от гледна точка за Monero, биткоин реши проблема на парите, а Monero се опитва да реши някакъв друг проблем, който дали е обвързан с пари или не, се опитва да каже, че анонимността е по-важна от парите. Един вид. И всяка една друга блокчейн ще ти каже, ние сме окей да направим жертва на парите за сметка на нещо, което биткоин липсва. Биткоин е 1000 пъти по-добър от фиатните валути, които в момента се ползва. И докато реално следващите десетилетия, може би векове, не минеме изцяло на биткоин стандарта, дори анонимността ще се реши. Но докато някой може да изкара пари от твоето неразбиране, докато някой може да спечели ботове и така нататък в политиката, когато има реални пари и те могат да спечелят, естествено, че ще го ползват. Всички в фиатната инфраструктура ни хипнотизираха и това беше фокуса на моя панел, заради това, че ни правят инфлация, заради това, че има всякакви данъци, заради това, че има всякакви проблеми, ни насилват малко или много да преследваме тъпите пари. Но в момента, в който влезеш изцяло на биткоин стандарта, на биткоин мисленето, ти спираш да преследваш парите и почваш да преследваш живота, който искаш да имаш. И не могат да те купят и да ти обещават каквото и да е от Тръмп или от така нататък. Край. Ти вече започваш да определяш правилата на твоя живот и ако анонимността е важна част от него, ти ще намериш начин да си анонимен в биткоин. Не е нужно да го решаваш по някакъв друг начин. Благодаря ти за отговора. Искам да попитам и
Георги Николов. Сега, реално, темата на целият панел, макар да не съм я избирал аз и да трябва да модерирам от днеска за утре, биткоин свобода и правителствена намеса, както и регулации. Аз искам малко да променим топоса на образование, както ти споменах в една от почивките. Искам да чуя мнението ти за криптообразованието в България и как всъщност ние трябва да разпознаваме качественото съдържание. Аз съм така голям фен на темата за образованието в така биткоин пространството, защото всички ние това го усещаме и осъзнаваме, че всъщност биткоин има технологично ниво. Биткоин има и едно социално ниво отгоре. И както за да могат тия компютри помежду си да си работят и да си обменят информация и да се случват плащания, те използват един софтуер, един протокол, едни и същи правила, така и когато хората са образовани, те имат правилните познания, разбират, че много тия технически решения, които претендират, че са по-добри от биткоин, всъщност техните трейд-офс, т.е. какво приоритизират и какво жертват, не е оптимално, тогава те имат правилните разбирания и съответно могат да навигират в постоянно променящата се среда, за да могат този протокол, тези правила, тази технология, която Сатоши ни е дал, да продължи да изпълнява функцията, която е създадена. От тази гледна точка, както и на Иван хубавата презентация беше, всеки може да се занимава с образование, без да чака някой да му разреши. И това не е нужно да се прави в някакви много такива сериозни проекти, да е като основната му работа. Дори най-елементарен разговор, който е с близки колеги и така нататък. Това е също част от децентрализирания университет на биткоин, както маркетинга е децентрализиран. Добре, откъде да започне, например, един потребител, приятел на някой от хората, които са част от лекцията, може би самия човек да бъде насочен по някакъв начин към криптостойност на български език. Да. Ами това е много хубав въпрос и като цяло няма едно решение, което да пасва на всеки. Това, което скоро разбрах благодарение в разговорите ми с Иван, беше, че фактически хората се учат по различен начин. И към един подход е един, той е по-аналитичен, друг иска да разбере как работи. Така че ако го усетим човека от кой тип е, можем да го насочим съответно и към някакви, нали, уебсайтове или събития, които се организират. Така че стига човек да е ученолюбив и да иска да инвестира време. Винаги има начин човек да постигне тези цели. Сега ще направим едно упражнение с микрофона обратно към Марина, която ще ми отговори. Кои са най-честите и може би най-опасни предизвикателства, равни естествено, с които може да се сблъска един криптопотребител в България и може ли скоро да усетим мускулите на някоя държавна институция върху нашите активи? Аз сега тук се чудих как да отговоря, защото истината е, че за мен лично едно от, може би, най-опасните неща, които може да се случат, това е да си загубите финансовата история. Не се базикам. Има много хора, които идват и казват, аз тук съм попала едни неща, но не мога да си възстановя транзакциите. Всъщност, правната и регулаторната рамка се застяга до посока, по която. Ако вие искате да се разплащате в криптовалута, ще можете да го правите за някакви джобни толкова $1000. Съответно, ако искате да се разплащате в фиатки и да обърнете криптото в фиат, отново ще можете да го правите за около $1000, ако нямате финансова история, което е изключително нисък трешхолд. Значи, плащанията в брой, когато са фиатни, са ограничени за до 10 000 лева или валутната им равностойност, тук в еврозоната говорим. А пък разплащанията в крипто, поради една камара глупости, които притесняват регулаторите,
те са ограничени за около $1000. Сега вие сигурно сте слушали медии за някакви милиарди глоби към Binance, към Nexo и към не знам още какви от различни регулаторни органи за някакви смешни на стойност преводи. $200, $300, $400. Ние седим и гледаме до това, да можем да повярваме и се кикотим, защото, примерно, да кажем, тая транзакция е минала през флагнат адрес. В смисъл такъв, който е послужил, да кажем, на някакви терористи, за да си наберат финансиране и така нататък. Хора, това не е за майтап, не е за шега. Само си представете тези големи финансови институции с какъв здрав софтуер трябва да разполагат, за да могат всяка една ню транзакция да ви я проверяват, тъй като на тях рискът им да не го проверят е милиарди. И реално хората отиват в затвора за $200, $300, $400, които са минали през техния бизнес и си така, както се казва, минали са и покрая ямелите и не са хванати своевременно. Хора се отказват от постовете си и хора са съдени да ходят ефективно да лежат по 2, 3, 4, 5, 10 години заради е такава простотия. Което означава, че само си представете тези големи мастодонти с милиарди капитализация, нали, представихте си ги, представете си CEO-тата им, които носят наказателна отговорност, CFO-тата им, представете си AML-телите им, нали, цялата тази структура си я нарисувайте в главата и сега си представете как ви отивате с едни 5-6 хилки и казвате, е, аз нямам происход, аре да ми ги обърнеш в фиат. Как ще стане? И отново ще ви кажа, пазете си финансовата история, регулирането на крипто тръгва не толкова за данъци, не толкова за други неща. Дали ще платите 5% данък, 10% данък, 15%, 20%, 30%, няма значение. Въпросът е, че вие можете да оперирате с тях. Нали? Вие сте в състояние, след като си платите данъците, след като си ги декларирате, да оперирате с тях. Според зависимост в кой край на света го правите, къде кешалфате, ставките са различни, но вие можете да оперирате с тях. Представете си ситуация, в която ви казват, сори, блок, не можеш, нямаш происход, все едно не съществуват, не те щем за наш клиент, ти си персона на оградо. И ти като отидеш при някой друг и решиш да се разплатиш в крипто, ако са затегнали още повече регулациите и той ти връчи KYC въпросника и ти казваш, аз нямам финансова история, той ти казва, пич, съжалявам, не мога ти приема плащането. Е ли този токен fungible е въпроса? Да, следващия въпрос към Емилиан е. Да, разбира се. Там нямаш проблем, адресите им са ясни. В смисъл, ти имаш клеймове, имаш една камара неща, защото вероятно ти участваш в процедурата им по несъстоятелност като кредитор. И това са легални процедури, разписани в закона. Има и други фалирали криптоборси. Клеймовете, които са насочили към тях, доказват този произход. Те върват на блокчейна. Хора, криптовалутите си живеят на блокчейна. Ти не можеш да ги извадиш извън блокчейна и да ги преместиш някъде другаде. Освен ако не ги обърнеш в друг вид актив, тогава пак на блокчейна ще имаш транзакция, която ще бъде към някой друг. Тоест, тук има една абсолютна проследимост на нещата от началото до днешна дата. Всяка част от коинче, откъде е минала, през чий адрес, за какво, нали, не можеш да видиш за какво е послужило, освен ако адреса не е флагнат, да имаш проследимост. Та информация се пази. И реално, ако ти извадиш е така едно крипто от нищото и кажеш ми аз нямам история, окей, ще пусна тракинг софтуер, ще се види минал ли е през флагнати адреси. Тук вече има много по-сериозни неща. Да те питах, примерно, това ти е сделката. Майнвал ли си? Стейквал ли си? Плати ли са ти по граждански договори, апартамент ли продаде, какво направи за да ги придобиеш, наследство ли са ти? Нали, малко е вероятно да кажеш ми, аз тук научках един частен ключ и те се оказаха случайно на адреса, защото такива филми до момента не са се случвали, нали смисъл няма. Така че, какво правиш? Пазиш си финансовата история, тракинг софтуер или нещо. В смисъл, ако ти си в централизиран екшенж, там имаш информация. Имаш до входа в екшенджа, и после имаш информация публична, че той екшенж отишъл в кофата и съответно имаш клеймове и по клеймовете имаш плащания, т.е. ти имаш доказателство. Ако примерно, да кажем, си вървял само по някакви свои частни волети
и си ги обръщал от едно към друго, достатъчно е да си възстановиш публичните ключове и да ги вкараш в някакъв тракинг като Coin или като нещо друго и да покажеш каква ти е историята на транзакциите. Може да се възстановява трудно, но се възстановява. Ако на мен ми се случи да си изгубя моята история, аз ще покана някой, който е примерно технически грамотен и ще я възстановиме срещу съответната сума, защото това вероятно ще бъде платена услуга. Но когато ти не можеш да кажеш какво си правил, за да може това изведнъж да се озове като твоя собственост някъде на някакъв адрес, просто може да се окаже ситуация да не можеш да го ползваш. И реплики от типа на мотор, понеже адресът е анонимен, те не са мои дрънци. Нали, смисъл, то трябва да стане някаква сделка или да се случи някакво събитие, за да можеш после ти като владелец да се разпоредиш с тях. Чисто юридически поне. Не знам дали успях да отговоря. Супер, да. CEO на Ринчек от първо лице. Все пак свобода и правителствена намеса. Как се подготвяте вие за това, което предстои? Може би като по-скоро позициониране на фирма в България. Ами всъщност ние работим основно извън България. Така че всъщност надявам се, че се чуваме добре, нали? Така, да. Ами всъщност ние се подготвяме като всъщност нашата роля е да бъдем технологичен партньор на други фирми. Ние им помагаме да интегрират блокчейн в техните процеси на база на инструменти, на база на софтуерни библиотеки, на база на някаква експертиза. И основно за неща, които касаят някакви неща, които са real world. Неща от бизнес процесите и неща, които касаят нещо конкретно, което те искат да направят. И обикновено първият въпрос, нали, в рамките на коя юрисдикция, нали, се случват нещата и какви са правилата там. Но ако погледнем по-голямата картина за свобода, в Европа това, което аз казах и в презентацията, е много окуражаващо, е, че първо имаше европейска блокчейн инфраструктура за услуги. Нещо, което е малко на стендбай в момента. Леко беше замразен този проект, но в момента виждам някои поръчителни сигнали, че се опитват, нали, да му дадат нов тласък. Там трябваше да има юридическо лице, което да отговаря за това как се вземат решенията. И то да е транснационално. И да има все пак някакъв процес за това кой какво прави, кой подписва документи, какви са правомощията и така. Това е, от една страна е положително, защото на база на тази инфраструктура може да ползваме трансгранични публични услуги. Отново, нали, в контекст на свободата, аз получавам моята диплома от български университет, тя отива в моя wallet, като verifiable credential, носи подписа на университет и на Министерство на образованието и съответно, когато кандидатствам за работа в Франция, да кажем, или за университет, проверява директно този документ и вижда, че е автентичен, че е нещо, което наистина е надежна информация. Сега това нещо вие, че може да го екстраполирате за шофьорска книжка, за всякакви удостоверителни документи, за въобще става стандарт. Нали? Има регулация и ДАС-2, която всъщност дава рамките за това как да се случват нещата. Това е едното от гледна точка, нали, на това как си връщаме някаква свобода и контрол върху данните. Но другото, което за мен е по-интересно, е така голямата картина, нали, в контекст на всички тези трансформации, на мика, на нещата, които стават, по какъв начин това реално променя бизнес процеси, прави някакъв нов инженеринг. Нали. Вместо да вземе едно нещо, което работи на хартия или в някаква платформа и да го прехвърлим на блокчейн, как всъщност ние можем да направим тотален реинженеринг на някаква трансформация и как това нещо отключва стойност за бизнеса. И тук окуражителните сигнали са, че може би аз съм пристрастен, защото преди в Нидерландия имам опит. Виждам как институции са отворени, бизнеси, но все още според мен сме далече от това сериозните компании наистина да приемат като нов начин за изпълнение на бизнес логика. И на мен ми се иска да виждаме много по-сериозни, амбициозни проекти и по-големи компании. Благодаря. Георги Николов, в blindspot.bg.com създавате съдържание. Съответно, създателите на съдържание най-добре знаят и какво се търси в момента. Въпросът ми към вас е, какво се търси като съдържание от към рискове, какво трябва да правят потребителите, за да са най-добре предпазени в ситуацията, в която се намираме в момента към all-time high, към какво да се насочат? Ами първо да ви кажа моя подход, когато правих това обучение, което е 20 часа, казва се Bitcoin, що е то, което е на български и на английски, го има също с субтитри.
аз изходих по-скоро по начина, по който преди, когато съм правил обучение по други теми, кое на мен ми е помогнало да разбера тези неща. Честно казвам, не съм така проучвал на кой какво му е интересно, но гледал съм на мен, кое ми е помогнало така да направя някаква аналогия между това, което вече знам в други контексти и това, което е при биткоин. От гледна точка на така, тези динамики на цените, в обща линия съм леко агностичен към тази тематика, all time high и така натакът. Човек трябва да познава динамиката, хавингите и така, но в обща линия аз това, което вярвам и това, което в обучението излагаме, че да търгуваш с биткоини означава да се опиташ да разбереш кога цената ще се качи и кога ще падне. Нещо, което е много трудно да го разбереш. Това, което аз смятам, че човек трябва да направи да разбере фундамента. Да се опита да си изгради някаква представа, едно нещо, дали ще върви нагоре, т.е. има бъдеще или няма да го бъде. И по този начин, като си изградиш тази представа пак с образование, с така, разсъждения, взимаш си биткоин и си ги държиш дългосрочно и си спиш като бебенце. Така че не мога много да помогна с някакви конкретни съвети. Другото, което е гледна точка на темата за рисковете, за която ти споменаваш, много е важно да, така, да осмисляме идеята, че волатилността, т.е. колебанията в цената и риска, те не са идентични понятия. Много хора казват, промяната в цената, това ти е риск. Това е един от рисковете, който се нарича ценови риск или пазарен риск. Много по-голям риск е да вкараш пари в нещо, да инвестираш и нали, се окаже, че нямаш нищо, което е нали, кредитния риск. Или, например, има една такава илюстрация. На времето имало една такава много голяма измама в щатите, Бърни Мътов, сигурно сте чували. Много бил приближен с регулаторите, човека е нали, така много добре свързан. И ако погледнеш цената на неговите там фонда, който е направил, тя е толкова гладка, прекрасна е просто. И казваш, о, това е много ниско рискова инвестиция, обаче него няма, той е в затвора. Така че не е знае как да си управлява костерите. Ами не, той допусна една много голяма грешка, че е причинил загуби на богати влиятелни хора и затова се е в затвора. Ако откраднеш от обикновените хора, нали, последствата не са толкова тежки, но той просто неговия бизнес модел въобще не е почивал на някаква нормална, на някакви добри бизнес практики. Но, така че тази тема с цената, според мен трябва съвсем първично да подхождаме към нея. Тя е така интересна и многопластова. Да, аз я вкарвам като пример, защото много хора в залата, най-вероятно това им е първият цикъл. Нали, след като нещо подобно се случва, правят 2x, веднага ще си помислят, нали, кога да изляза, как да изляза. На практика 75% от криптопотребителите в някакъв момент от живота си в крипто биват скамнати по някакъв начин. Така че, да. Според мен е хеджа против скам. Не се занимавай с неща, които не разбираш. Моето впечатление е, моят подход е такъв. Симпл, да. Само биткоин купуваш, държиш, се съхраняваш в студен портфел, ако сумата е по-голяма, примерно над 1000 лева, защото телефонът ти струва 1000 лева, нали не се притесняваш, че го загубиш, би трябвало и за 1000 лева инвестиция да не си чак толкова параноичен, но ако е някаква по-сериозна сума, има толкова много хубави инструменти да си съхраняваш биткоините по един страхотен, много сигурен начин, дори да загубиш устройството, лесно си ги възстановяваш и така нататък. Така че май пас до Нако, който всъщност в презентацията си акцентира как вече прави срещи из цяла България, фокусира се в момента, доколкото знам, в София, но в крайна сметка ти имаш този first hand experience за самите хора, които присъстват на срещите и може да кажеш, за какво не се говори, аз като представител може би на
бизнес медия в България, мога да питам за какво трябва да пиша, за какво не се чуват достатъчно. Така че благодаря ти. Като цяло, всеки от нас, както споменах преди малко, сме хипнотизирани да преследваме пари. И хората идват с началния интерес заради парите. И се интересуват дори думата, като кажеш, ай, искам да инвестирам в биткоин. Това ще доведе до едно определено поведение, което ще афектира всички други резултати. Но ако кажеш, искам да спестявам в биткоин, е друго поведение с други резултати. Нещото, което реално аз искам да фокусирам, е, че на тези срещи искаме ние да разберем истината. Каква е реалността? И за разлика от всякакви регулации и така нататък, ако мога да направя аналогия. Ако ние в момента сме на 20 етаж на някоя сграда на покрива, и този покрив няма никакви перипети. И сравнително лесно човек може да бутне друг човек и да падне и добре от 20 етаж. Това е реалността, това е истината. Обаче някой казва, за да може да оправиме тази среда, да предпазиме хората, ние ще сломим една табела, която е нашата регулация, и ще кажем, не бутай хората. Да. И това е динамиката във всички илюзии, които сме направили, така че обществото ни да работи. И дал съм примера, ще минаваме на зелено, ще спираме на червено. Ще плащаме определени данъци. Ще правим. Това са някакви илюзия социално приети от определено общество регламенти на доверие, но всичко това е илюзия. Реалността е, че когато паднеш от 20 етаж, най-вероятно ще умреш. И важното е не да игнорираме тези илюзии, защото те имат, сами по себе си имат някаква стойност. Но проблема е, когато кажеш, че илюзията е реалност. И обратното, когато кажеш, реалността е илюзия. Защото за примера, който казах, не бутай хората, и някой в крайна сметка направи така, че друг човек да падне, и ще каже, аз не го бутнах, аз го дръпнах. Да. В крайна сметка, има ли значение заради това, че си убил човека, и в момента ще трябва да намериме кое е правилното решение за наказание и така нататък. Не само, че тези неща са илюзии, а това, което е всички тези регулации обвързват обратно в реалността, е, че обвързват регулациите с пари. Парите представляват нещо, което е директна връзка с реалността. И като кажеш, всеки, който бутне друг човек, трябва да плати определена сума. Но всичко това е хипотетично, но искам да кажа разграничението, кое е илюзията и кое е реалността. И не трябва да се игнорират и двете, но трябва да се разбират, за да се знае как да се процедира в двете екосфери. Защото аз ако видя, че някой нарочно почне да бута с медицинска топка, аз не съм, аз им подавам топката и така нататък, мога да измисля 10 000 варианта за това отново да се случи лошото нещо в реалността на хората, въпреки че табелата е сложена там с добра инициатива, мотивациите и динамиката в тази илюзия е нещо съвсем различно от това, което е реалността. И в срещите е точно това, искам аз да наблегна. Че дори и аз, дори и последната статия, която написах за Bitcoin Magazine, точно това казвам, че никой от нас не знае какво е биткоин. Теорията не е, биткоин не е дигитално злато, биткоин не е софтуер, биткоин не е хедж, биткоин не е електрическа система, е топлинна система. Това, всичко от това е така, но е частично разбиране на реалността. И в тези срещи ние се опитваме да разберем кое е реалното, така че да може да процедираме и да знаем каква е цената, ако загубим реалното, в примера, когато паднеш от 20 етаж, че наистина ще умреш и не е нужно да го тестваш. И кое е илюзията и как да работим и в двете неща. Това е фокуса на моите срещи. И
разговорите за всички останали шиткоинове и всякакви различни блокчейнове, не е проблема, че те съществуват и че те могат да имат някаква стойност сама по себе си, по същия начин, както да минаваш на зелено, да има някакви регулации. Сами по себе си могат да имат някаква стойност. Проблема е, когато кажеш, това са пари, това е нещо, което не е. Това е проблема, което искаме да бъде дискусията на всяка една такава среща. И ако има някаква стойност, да се знае каква е тази стойност на другия блокчейн и да се ползва правилно. От моя личен опит, всяка една блокчейн, която не е обвързана с реалността чрез Proof of Work, е пълна иллюзия. Защото не е обвързана с реалността. Как може нещо, което не е обвързано с реалността, да кажеш, че има реална стойност? Тоест има социално разбиране как ще го оцениме, но реалността отново, като сбъркаш там и те пусне камиона, въпреки че си минал на зелено, той не пита. Времето не се връща назад. Това са характеристиките и нещата, които са за всички блокчейни, които са с Proof of Work, където са обвързани с реалност и естествено заради network ефекта, биткоин вече не смятам, че ще бъде надминат за тези неща. Въпросът е всички останали хора стигнат до тази истина, която е реалността. Защото какво аз смятам, няма никакво значение. Реалността не е грижа какво аз разбирам за нея. Реалността си е реалност и тя дава последствията, когато не спазваш тези функции. Тъй като сме притиснати от към време, микрофона може би отново към Емилион, да? Защото той започва, има нещо, до което да допълни сега. Да, само искам да коментирам нещо във връзка с предния въпрос, но малко така да предизвикам колегата и да задам въпрос. Първо по отношение на education, на образованието, това, което може би ще бъде интересно, не знам дали сте ползвали Андресен Хоровиц, имаше Blockchain School, ако не се лъжа, така че ако го проверите, има страхотни видеоматериали, които много хора намират за полезни. И тук към тебе за реалността, ако се създават реални продукти, приложения, примерно върху блокчейн, свързани с процеси от реалния свят, не е ли това нещо, което определя реалността, когато се ползва, например, за някакъв бизнес процес или за някакъв потребителски продукт? И съответно, не е ли това начинът да разпознаем до каква степен блокчейн мрежата има връзка с реалния свят, когато деплойваш върху нея реални продукти, които носят стойност и се ползват? Как ще вържеш този реален продукт с блокчейна? Да речем, казваш, тези маратонки са на блокчейна. Как физически ще докажеш това нещо, че да речем, аз съм го написал на блокчейна, обувките, реалността съществува преди блокчейна? Ами, всъщност ние стартирахме 2016-2017 година с подобен продукт, създаване на дигитална идентичност на физически продукти, начинът, по който ние го изпълнихме тогава, е създаване на електронен таг, в който се програмират някакви данни. Обикновено, нали, това е идентичността на продукта, която се регистрира на блокчейн, която може да бъде интегрирана или прикрепена към продукта, но това е само един от начините. Има много опции за създаване на дигитални близнаци, вече на аватари и на всякакъв друг тип токенизация. Това е просто инструмента, нали, начинът, по който се изпълнява. Да, искам да допълна като юрист. Значи, вижте, за да се изключи една сделка, обикновено имаме трансфер на права от едно лице към друго лице. Когато това нещо се случва в реалността, най-често ние го правиме без никакви писмени доказателства. Купувам си дъвки, плащам цената, дават ми дъвките, това се случва в магазина. Когато говорим с българската уредба специално, а и в почти цяла Европа, щогода идентична, има различна тежест на различните видове сделки. Има такива, които се случват без никаква писмена следа, други, за които писмената форма е задължителна, трети, които изискват по-тежка, нали, нотариални заверки, нотариален акт и така нататък. Да, в тая хипотеза мога да кажа, че всички сделки, които изискват писмена или по-лека форма, т.е. които не изискват вписвания в институции, без проблем могат да се случват дигитално по метода на
блокчейн технология. И това е много готино, защото по този начин се избягва опосредстване на институции и се избягват грешки. И за мен лично на институциите, които правят вписвания, отписвания и всякакви такива неща, а на ипотеки, на тежести, на каквото сещате още, на прехвърляния на недвижими имоти. За мен лично това е бъдещето и тук вече аз говоря изцяло като юрист, не нали, като фанатик, не като трубиливър, не като нещо друго. Аз тук говоря като юрист, защото всъщност идеята е, че това са едни много скъпи производства. Имаме адски много single points of failure. Тъй като фактора човешка грешка е огромна. Разменяш цифри, защото, примерно, да кажем, длъжностното лице по вписванията с дислексия. Оттам се получава съвсем различно ЕГН. Трябва да подаваш искане за явна фактическа грешка. Не мога да докажеш пред съда, че ти си собственика на тоя надвижим имот. Нали, говорим за някакви фрапантни случаи, реално, което обаче се случва. А, примерно, лице си е сменило имената, и като си е сменило имената, в съдебното решение му се водят по един начин нещата, в имотния регистър му се водят по един начин нещата, то се казва по съвсем различен начин, станаме мазаляк с вписванията и, нали, недвижимия имот, който му е присъден след развод, се оказва, че частен съдебен изпълнител, който за дълг на вече бившия съпруг, тръгва да насочва към, нали, един недвижим имот, който отдавна вече е бил съдебно разпределен към друг собственик. Значи такива простоти се срещат непрекъснато и тук аз говоря изцяло от практиката си на юрист. Тези single points of failure при една достатъчно стройна блокчейн базирана система, където се проверява назад, проверява се напред, децентрализирано, а не можеш да поправяш, не можеш да копираш, това хора създава сигурност. И тук всяка една брънка по веригата, която представлява middleman, който скъпява, който забавя, който точи, който бави, всъщност това са хора, които идеята им е да удостоверят, за да може да не се случват измами, защото говорим за неща с по-висок обществен интерес. Те просто отпадат, няма ги смисъл, изчезват и това е супер, поради простата причина, че местата стават много по-леки. Така че аз съм, между другото, поне от тази гледна точка, много така про. Нямаме много време, но въпреки това ще ги върна към сблъсъка, който изглеждаше се състоя преди малко. Не знам дали разбрахте. Единият човек казва Ethereum is shit, what you are integrating is shit. Nothing will happen with you and your company. Другият човек каза, не, това не е така, всъщност това, което ти казваш, на практика се случва и то от доста време. Ти как ще му отговориш? Първо, не знам точно кога съм ползвал тази дума. Казах, че едното е илюзия, другата е реалност, за да се върна на моите неща. И че ако оценяваш илюзията като реалност и реалността като илюзия, тогава има проблем. И всяка една илюзия може да има стойност сама по себе си. Имаме една, пак да речеме, да не казвам за светофарите, но да речеме всеки един спорт, който съществува. Тя е правилата на спорта с пълна илюзия. Да речеме шах. Илюзия е борда. Ние сме измислили, че трябва да е борд. Ние сме измислили правилата как кончето трябва да се върне. Всички тези правила са илюзия, но сама по себе си има стойности и има екосистема, която съдържа тези неща. И това казвам. Никога няма да кажа, че няма стойност само по себе си. Казвам, че всички тези неща, когато твърдят, че това е пари, тогава вече имаме проблем. Защото как се ползват технологиите, дали е ефективно, дали е неефективно, дали искат да решат един определен проблем, е едно нещо, но когато твърдиш, че ти си нещо, което реалността казва, че не си, по същия начин, както ти представям в момента, имам една хартийка, на която пише 10, ти трябва да оцениш не едната хартийка, а трябва да приемеш, че това е 10 лева, което не е обвързана по друг начин, освен с хартийката, тази илюзия, докато златото, нещото, което го връзва с реалността, е колко е килограма. Че аз когато ти дам половин килограм, реалността е килограма, е мерната единица, която е свързва с реалността.
И когато аз ти дам 1 килограм и ти го премериш, кажеш, а не, аз съм написал отгоре, че е 2. Да, няма никаква логика. И това е нещото, което аз искам да наблегна. Че тези технологии, лично аз не съм видял да нещо, което е наистина полза на тема пари и как ще се ползват тези технологии, всеки може да прецени сам за себе си. Но когато тези технологии казват, че са нещо, което не са, дали са шит или не са шит, всеки човек трябва да прецени за себе си. Аз това имам проблем, че ние всички искаме да разбереме истината, реалността. Как разбираш ти наративът за токенизация на реални активи? Виждаш ли някаква перспектива в него? Краткият отговор е, не съм видял нещо, което да ми е интересно за момента и не влагам лично аз енергия и ресурси в момента. Ако network ефекта нарасне, ще започна да го изследвам, но в момента нищо интересно. За мен. Гледам Георги и се питам кога ще му дам думата отново. Сега тук с колегата водиме следната дискусия. По принцип, тъй като технологиите, нали, всяка държава си има право. Правото, това са правилата, по които се случват нещата. Съответно, във всяка една територия тия правила са различни. И от тази гледна точка, тук аз пак говоря като юрист, ако аз продам една къща в България, нали, тук трябва да се приложи правото на там, където се намира къщата. Ако аз обаче реша да се продам автомобил, аз мога да го продам на всяка точка по света, защото автомобила ми е движим. Ако аз го продам в България, правилата ще са едни, в Германия ще са други, в Индия ще са трети. Нали, стига да мога да го транспортирам и да ми мина през граница, нямам проблем да го продам. То ще стане по правилата в държавата, в която се намирам. От тази гледна точка блокчейн има едни предизвикателства. Ако аз живея в Тайланд, примерно, и реша да си купа къща в Кайманите, и това може да стане токенизирано, това може да стане единствено по тайландските правила, не ме спират по някакъв начин, и кайманските правила допускат това да стане ончейн. И от тази гледна точка аз казах, че за момента няма нещо, което да е супер интересно за мен, специално от юридическа гледна точка, защото докато не се уеднакват глобалните правила, така че да може да има общо валиден блокчейн, при който нещата да се случват еднакво насякъде, защото не можеш да накараш възлите в България да работят по едни правила и да вкараш, нали, нодовете в определен протокол в същия този блокчейн, където, нали, всички си кореспондират, в Германия да се спазват други правила, в Индия трети, в Малайзия четвърти и цялото това нещо да кореспондира и да работи като един организъм. Аз лично не мога да си го представя, но пък за други неща на локално ниво сигурно има много яки и много интересни проекти. Но глобално... Съвсем кратък коментар, наистина. Може би един от подходите е някакви различни леери, нали, под мрежи, които да работят на база на конкретни правила, консенсус, механизми и така нататък, но да не влизаме в този дебат. Разбрах, нали, това, което коментира. Извинявай, начин мога да се връщам. Съвсем добронамерено и приятелски беше. Просто исках да отбележа това, че, нали, като каза 10 лева, нали, някаква банкнота. Всичко зависи от това какво доверие хората влагат в нещо. В токен или в криптовалута или в да кажем банкнотата. Нали. Тук, нали, ние вярваме, че има някаква институция от заре, която гарантира някаква стойност. Например, за пятните пари. Да кажем. Но доверието е нещо, което е много абстрактно и имагинерно и съответно то може да бъде насочено към различни форми на протоколна технологии, токени, крипто и така нататък. И всъщност това е нещо флуидно, динамично, което определя стоеността. И тук вече говорим за много дълбоки феномени, така че по-добре затворим тази тема. Може да затворим след малко? Да, разбира се. Значи тази тема за доверието е много интересна. Въпрос е дали тези технологии, които обсъждаме извън биткоин, дали заслужават това доверие. И това обучение, което споменавам аз неколкократно, което правих, е много интересно. Има един човек, казва се Джон Пфефер. Той е бил шеф на технологична компания във Франция, после се е занимавал с Venture Capital Investments в Англия и така нататък. И той прави, защото стана про за Ethereum и за блокчейни,
Нали, той казва така, от гледна точка на нормален инвеститор, има ли смисъл да се инвестира в биткоин, в етериум и така? И той обяснява защо единствено има смисъл да се инвестира в биткоин и защо няма никакъв смисъл да се инвестира в етериум. Той казва следното. Една мрежа, тя или има адопция, вече се приема, или загива. Приемаме, че етериум се развива прекрасно и върши някаква работа, нали, децентрализиран компютър, нали, децентрализирани приложения, нали, правилно оптимистичния сценарий. Той казва така, network ефекта, т.е. тази стойност, която се създава от тази мрежа, ако има някаква стойност въобще, приемаме, че има, не е ясно тя как ще се разпредели между потребители и инвеститори. И разликата, една от разликите между биткоин и етериум и другите там блокчейни за умни договори, те имат двойна цел. Едното е вършат някаква работа, с тях се плащат ресурсите за тия умни договори, децентрализирани положения. Другото е, те претендират, че са пари. Това, което така ние имаме известни съмнения, че е така, това е Джон Фефер го казва. И той казва, дори да има някаква стойност, тя ще се насочи към потребителите, не към инвеститорите, защото между тия две функции има противоречие. Ако цената е висока, хубаво е за инвеститорите, лошо е за тия, които ги ползват като ресурси. И той смята, че в дългосрочен план стойността на Ethereum ще е равна на неговата немонетарна стойност, ако ще има такава стойност, но да кажем, че има някаква немонетарна. Няма да има никаква монетарна премия от гледна точка на пари. Така че темата за доверие наистина трябва да се задълбая в конкретните ситуации, да се види, нали, можем ли да имаме доверие на този блокчейн, че ще изпълнява ролята на пари или не. Много е интересна тема. Може да продължим после. С удоволствие, да. Да, сега, мисля, че се получи интересно, като за финал, всеки от вас има две изречения, като те са формулирани последния начин. Човек от вас може да избере да каже биткоин свободата е, или да каже криптосвободата е, и да продължи в две изречения. Ами, за мен лично биткоин свободата е в това, че всъщност няма граници. Няма граници в смисъл на мен не ми трябва да конвертирам в нещо друго. Мога да се разплата с биткоини навсякъде по света, където хората ги приемат. Докато, например, ако аз реша да взема някаква по-специфична, да кажем, някаква друга валута, например, защото, нали, биткоин е разпознаван, да, number one навсякъде с най-високата цена, така най-разпознаваното валу. Например, ако аз искам да се разплащам в Нигерия или в някоя друга африканска държава, аз имам две опции. Или да търся банка, която поддържа тяхната валута, да си купа от нея, да търся да си открием банкови сметки и така нататък, или просто да пратя биткоини на определен адрес, което е много по-елементарно, хора с много по-малко такси. Тъй като наистина никой не е подготвен, аз имам някаква идея, ако искаш върни микрофона пак, и наистина в две изречения биткоин за мен не е. Според мен е свобода на разплащания. Да, съм така доста финансово ориентирана, така че. Свободата, която е свързана с блокчейн, е свободата да контролираме нашата идентичност, нашата важна информация, правилата за взаимодействие с другите, начина по който ние създаваме стойност с нашата идентичност, с нашите важни данни. Благодаря. Биткоин, свободата е суверенитет. Ти да решаваш твоите си пари как да ги харчиш, а не Агустин Карстен или Кристин Лагард, да ми казват, не можеш да отидеш в магазина от среща, защото човек е ходил на протест. И към свободата е само суверенитет. Благодаря. Биткоин свободата за мен е да пуснеш всички други окови, които са илюзия или каквито идеи в момента живееш, и в крайна сметка ти дава и свободата да преследваш живота, който ти искаш да имаш. И наистина, в момента, в който пуснеш всичко останало, което те държи, реално биткоин дори ще ти помогне да живееш живота, който и искаш, по-бързо, отколкото очакваш. Благодаря ти, и както обещах, финални 5 минути за въпрос. Някой с въпрос, секунда.
искам да питам как крипторегулациите се съвместяват с свободата, нали, за която говорим, защото ако цялата ни идентичност влезе в един блокчейн, по какъв начин това всъщност приковава пред едни правителства, които са тиранищи в някакъв смисъл. Ами първо аз бих се дала контр въпрос, то по блокчейну трябва да е един. Нали, защото мрежите могат да си кореспондират помежду си, но могат да си наполучат от едно места. Както и да е, това е, нали. А второто, което е по отношение на регулациите, да не забравяме, че те са навсякъде различни. Естествено, може да има територии, на които това да бъде паднато и ти да нямаш право да имаш адрес, да нямаш право да имаш такъв клас активи. И така. А на трето място, регулациите винаги са свързани с нарцистичността на хората, с манията им да контролират по правило не себе си и останалите. Нещо, към което аз съм така доста антинастроена в интерес на истината. А няма друг филтър за това нещо, освен да внимаваме за кой гласуваме и съответно всички да сме с адекватно психично здраве, защото кандидатите си ги избираме и спомежду си. Нека да не забравяме, че такъвто материал работи, от такъв материал работи за нас. А на трето място, регулациите са един процес, на който ние можем да влияем с нашето гласуване, когато този процес е опоручен, с подправяния и така нататък. Това моментално се отразява върху качеството на решенията, които в последствие се налагат. И тук аз съм много за електронно правителство, много за блокчейн и така нататък, защото всъщност това на теб, то не намалява властта на регулатора над тебе. То дава на тебе, като малка част от цялата система, по-добра възможност ти да и влияеш директно. Което за мен е лично, е повече лична отговорност, не толкова повече свобода, колкото повече лична отговорност, повече знание, че твоята лична безотговорност не се крие зад колективната отговорност. Нещо такова. Все малък бързко за тази. А понеже участвам в някои работни групи, които консултират на ниво Европейски съюз институции или поне дават мнения и позиции, това, което аз виждам в Европа е, че процеса, поне те се опитват, нали, така да го представят и мисля, че до голяма степен е така, е bottom-up отдолу нагоре. Опитват се да отразят гледната точка мнението на повече пазарни играчи и да дадат такава гъвкавост и такъв тип отразяване на различни гледни точки, така че да не се наложи някакво лоби на 2-3 големи компании. Гарантира, че едно правителство, дори в бъдеще, което някога имаме някаква натрупана история и някакви неща, които има някакво правителство, което вече работи с инструментари, който е установен по някакъв начин. Може ли гарантира, че ти няма да го използват това, че който ни сме си представили, когато сте го избирали това правителство? Правилата смарт контрактите, ако е електронно, в смисъл, ако е блокчейн базирано, иначе няма гаранция, прати какво си искат. Те сега се го правят. Всякакви имотни регистри, изтича информация, базите данни на МВР, кой има неоторизиран достъп и какво се случва. Телекомуникационни компании продават нашите лични данни. Гледам там един много фрапантен пример. Сега хора, един огромен фрапантен пример, който за мен е, нали, е така доста щепетлива тема. И това е, че реално вие в момента, като гласувате за някаква партия, вие в момента, в който тя вземе властта, знаете ли какво се случва? Нейният бюджет, хора, знаете ли откъде идва? Едва от вашите данъци. Знаете ли защо е така? В смисъл, те си правят какво си искат, без значение дали на нас ни харесва или не, от нашите данъци идва нейният бюджет. Защо е така? Защото преди известно време управляващите си взеха решение, че няма тяхната издръжка да зависи директно от членския внос. Ако тяхната издръжка зависи от нашия членски внос, това означава, че на тях, като им се обезкърви мрежата от гласоподаватели, практически те остават без пари. И съответно това ги ограничава и те все пак трябва да се съобразяват с нас. След което влиза така между двете четения, това преди доста време, една поправка, че всъщност вече няма партиите да се дотират директно от членовете, които участват в тях, т.е. които са доволни и лобират тези да бъдат там и да им защитават интересите,
а директно се отделя перо от бюджета според това колко хора са гласували за тях и от нашите данъци, без значение дали на нас ни харесва или не, всъщност те започват да се издържат на годишна база, което не е окей. И съответно, това е един много типичен пример, как всъщност те работят с инструменти, откъсвайки се от нас, и откъсвайки се от нас, правейки нещата, защото нали, вече са си го приели в закона по начин, по който на нас не ни харесва. Ако ние имахме възможност да волтваме за това решение, не с тия там депутати, които са в Народното събрание, а на принципа, представете си го като национален референдум, вие бихте ли се съгласили с едно такова нещо, защото аз би гласувала против, с цялата си съзнателно разбиране за това как трябва да работи една правна, данъчна, политическа, икономическа и всяка друга система, за пак съм чула за това. Въпросът е, че като се случи референдум, имаше ли ефект? То тогава нямаше референдум, те просто си го приеха между четенията и от тогава насетне. Ние сме го приели с нашето мълчаливо съгласие. Точно. Така, ние като не сме готови да ставим и да ги излинаме, ще чакаме. А референдум няма да ни допусне. Да, направим нещо, касаете ни се заплати. Ние не бият цяло, обръщаме конференцията в политическа дискусия, просто го дадат като пример, да покажа какво се случва. Много неща да се случват. Би било сладко да направим мой втория въпрос. Кратък ще е въпроса. Дали биткоин има потенциал от регулаторна гледна точка, може би от техническа, да е като мост между БРИКС и Запада за търговия и така нататък в бъдеще? Не. Биткоин е тотално нова система, която не е обвързана по никакъв начин с съществуващата система. Съществуващата система ще иска да го обвърже и да сложи правила на биткоин и каквото и да е. Отново, както казах, някой ще сложи табелката, не бутай. После някой ще каже, ама не бутай и не дърпай. А после ще каже, ама не подавай медицински токи. И после ще каже, абе, като те видя, че си бутнал някой, нищо, че ти не си го съборил, ще те таксуваме. Тоест ти караш и икономика в тая иллюзия, която аз говоря. Биткоин не го интересува. Биткоин е изцяло извън всички тези неща. И каквото и да се случва във всички тези неща, да се опитват да сложат правилата. По същия начин, какво аз смятам за биткоин, няма никакво значение. Никакво. Реалността си е реалност. Ние просто трябва да се съобразиме с правилата. По същия начин, когато те блъсне някой, не мога да върнеш времето назад, колкото и да ти се иска. И по същия начин, те люди ще правят някакви неща и ще се опитват да слагат правила. По същия начин, както да кажат, гравитацията искам да е наполовина, за да мога да скачам два пъти повече. Реалността не е интересува какво искам. Супер, някой от вас да е на различно мнение. Само да коментирам в случая, това. Аз имам някакъв такъв мой бет, нали, някакъв моя прогноза, нали, че в един момент биткоин може да стане, например, някаква резервна валута. Нали? Но това, което ми е интересно е, че и което има два аспекта, не съм накратко. От една страна, наистина, той се работи по своите правила, той е откъснат и така нататък. От друга страна, той се възприема вече от финансовата система. Това, което стана, нали, с биткоин, ETF-ите и така нататък. Големите финансови институции, банки, те ще го използват като инструмент да правят повече пари. Да. И така че той, нали, се остава, нали, като нещо, което се работи, нали, по собствена логика, с консенсуса и всичко останало, но ще бъде използван все по-активно от големите финансови корпорации, защото те виждат в това възможност да печелят се повече. Дигане на ръка за следващия, който иска да попита нещо. Окей. Ти видя ли някого? Не исках да подам микрофона, ако някой иска. Okay. Добре, ами с това се изчерпваме за този панел и ви благодаря, че бяхте участници, макар и зрители. И до следващия панел в по-голямата зала.